Според даосите и науката на традиционната китайска медицина, нашата енергия или чи, както те я наричат, тече в определен модел в тялото ни по едни реки и канали, наречени меридиани, като енергията винаги тече в определена посока и в определен модел. Когато обаче поради външни или вътрешни фактори, поради някаква болест или ситуация, на която сме реагирали негативно, при хроничен стрес или пък при ежедневен ситуационен стрес, потока на тази енергия е възможно да се обърне, да тече наобратно, да не тече по правилния път или пък някъде да спре да тече, да бъде стагниран. Сега, обикновено в такива случаи сме или сме болни, или пък сме просто лениви, когато се чувстваме отпаднали, депресирани, съкрушени. Във всички тези случаи нещо се е случило с силата и с здравината на нашата жизнена енергия. Сега ще ви предложа тази кратка практика, с която първо да събудим чи и да я насочим в нейните, да тече по коритата си, но в потока и в посоката, в която ще ни направят жизнени и витални. В цигун винаги заставаме в позиция, в която краката ни са разтворени на широчината на таза и на широчината на раменете. Пръстите ни са право насочени напред. Може дори хубаво да ги разперим, за да усетим допира на земята по цялата повърхност на стъпалата ни и лекичко накланяме опашката си надолу. Най-лесният начин, по който може да комуникираме с нашето тяло, това е с потупвания или с пулсации. Защото всяка наша клетка вибрира и когато ние говорим на нейния език, чрез пулсациите се случват чудеса. Сега ще потупваме ни основни акупунктурни точки по меридианите на тялото, като първо ще започнем с последната точка от меридиана на талака, която се намира точно под гърдите в подребрието, и с мекичкото на пръстите правим дланта да изглежда като лапичка, започваме да тупкаме по тази точка от меридиана на талака. Потупванията тук събуждат жизнената ни енергия, но освен това засилват имунитета, подобряват лимфообращението, регулират нивата на кръвната захар. Следващата точка, която ще потупаме, и следващата област, това е в областта на тимусната жлеза, като по същия начин продължаваме да потупваме средата на гръдната кост на стернума. Потупванията тук водят до виталност и до съживяване на цялото тяло. Тук наистина директно адресираме нашето намерение за баланс в цялата ни имунна система. След това събираме пръстите си в една позиция и започваме да тупаме областта точно под ключиците, където завършва меридиана на бъбреците. Това също е основна точка за събуждане на цялата ни жизнена енергия и това също е една гранична точка, при която всички ин меридиани по тялото преминават в ян, т.е. в активност. И тази ин енергия подхранва нашата активност, нашето действие, нашата изява в света. Тук може да се потупваме винаги, когато сме усетили стрес, безпокойство, напрежение, фрустрация. Действа изключително облегчаващо при тези състояния. Следващата точка, на която ще насочим фокуса, вниманието си и пулсациите, е точката от меридиана. Една точка, която е точно на скулите, под очите. Отново започваме да тупваме. Това е пресечна точка на меридиана на стомаха, на дебелото черво и на централния функционален меридиан.
канала на зачатието, както му казват. Тази точка помага при застой на енергията в стомаха, при всякакви стомашни неразположения. Тя ни помага да се освободим от стрес също. Засилва цялата ни имунна система, тъй като когато е здрав стомаха ни и тялото ни е здраво. И като ако намерим някаква област, в която имаме по-голяма чувствителност, не бягаме от тази болка, а оставаме и потупваме още малко и просто наблюдаваме какво усещаме. И отпускаме ръцете отстрани, като навлизаме в тази пасивна фаза, в която се обръщаме навътре и наблюдаваме какво се случва в нашето тяло, какви са нашите усещания. Построяваме отново тялото си, ако сме развалили позицията, като стъпалата ни са вкоренени в земята, колената ни са леко присвити и отпуснати, опашката ни е насочена надолу и изпращаме целия си дъх към корема. И сега ще оставим нашите 10 дракона да препускат в гората, като с 10-те си пръста ще минаваме през целия скалп, чак долу до последната точка, където черепа се свързва с врата. Това упражнение се нарича 10 дракона тичат през гората и действа изключително освежаващо на цялата ни мозъчна дейност. То е чудесно, когато наистина се чувстваме лениви, отпаднали, а не предстои ден изпълнен с учене, в който трябва да запазим фокуса си, концентрацията си в най-високата възможна точка. И после с трите си средни пръста и с мекичкото на пръстите поставяме ги по средата на челото си и лекичко издърпваме. Продължаваме по целия скалп и по цялата средна линия на главата. Това отново събужда всички ян меридиани, меридианите, които носят активната енергия, енергията на действието. Минаваме още един път през целия скалп, за да може да бъдем свежи, да осигурим чистота, бистрота на съзнанието си и остър ум, фокус и концентрация. След като приключим и с това, просто изтръскваме ръцете си, все едно изтръскваме от себе си нещо, което не ни служи, някаква застояла енергия, която ни пречи да се придвижим напред, която затлачва нашето тяло и просто не можем да бъдем толкова витални и свежи. Оставяме всичко това на земята, тя има способността да го рециклира. И отново изпращаме дъха си в корема и издишаме. Освен, че енергията в нашето тяло има определен ход и посока, понякога, когато се чувстваме наистина отпаднали, лениви, уморени, и това е сигурен знак, че освен, че трябва да си починем, че енергията в тялото ни се движи успоредно или хомолатерално. Това означава, че енергията, която обикновенно, здравата силна енергия, обикновенно се пресича, върви на пресечни линии през цялото ни тяло, по някаква причина, дали болест, умора, стрес, тя е започнала да върви успоредно по тялото ни. Здравата, силна енергия, това, което ни прави витални, е потока на енергия да се пресича през цялото ни тяло, тъй като баланса между лявото и дясното мозъчно полукълбо, което действа, дясното мозъчно полукълбо действа на лявата част на страната ни, съответно лявото полукълбо действа на дясната част на страната ни, на тялото ни. И всички импулси, които идват от мозъка към тялото,
както и енергията тече в този пресечен модел. Първо, което ще направим, е да подскажем на тялото си какво ще правим и започваме, марширувайки, да потупваме със съответната ръка съответното коляно. Така даваме сигнал на тялото, което е в хомолатерален модел, движението на енергията, която се движи успоредно в тялото ни. Ние я събуждаме и даваме сигнал на нея какво предстои. Това е първата фаза. Спираме за малко и изтупваме ръцете си отново, като по този начин зануляваме енергията и зануляваме нейното движение в този недобър за нас успореден модел. В следващата фаза ще направим същинското пресичане на енергията. Тогава продължаваме с маршируването, но всяка ръка изтупва срещу положеното коляно. Може да го направите колкото пъти си искате. Най-препоръчително е 12 пъти на всяка страна. И отново оставаме в тази пасивна фаза. Хубаво е това, което правим в практиката, редуването на активност и на пасивност, да може да го пренесем в живота си. Така да си осигурим в ежедневието едни фази на действие и фази, в които си почиваме, в които сме пасивни, в които сякаш интегрираме преживяното. А не да чакаме да се наспим през нощта или да си починем през уикенда или 2 седмици през лятото. Хубаво е през цялото ни ежедневие да редуваме ин и ян. И сега със следващото си е да дишаме и с издишването изпращаме цялата енергия в ръцете ни. Дишаме още един път. Издишаме и сега още един път ще събудим всяка наша клетка. Ще накараме да вибрира, да свети и ще задвижим енергията в цялото си тяло с едни лекички изтръсквания. Стараем се да освободим всяка наша ставичка на пръстите, на китките, на лактите, на раменете, колената. Може дори да започнем да потупваме пеките в земята и оставаме на удоволствието от тръскането, с което освобождаваме всякакъв вид натрупан стрес. Освобождаваме и изхвърляме от тялото си всичко, което не ни служи или затлачва нашата енергия. Без да се съпротивляваме, просто се наслаждаваме на тръскането, наслаждаваме се на свободата, наслаждаваме се на радостта. Знаем, че всичко, което ни предстои, ще ни донесе радост и лекичко приключваме с това движение и отново в тази пасивна фаза наблюдаваме какво се случва, какви са вихрите на енергията в нашето тяло, как всяка наша клетка наистина започна да илюминира, да свети в цялата си виталност, в цялата си свежест. Това изтръскване, освен че освобождава стреса, то активира клетките да започнат да се регенерират и също активира и производството на нови клетки. Отново вдишваме, изпращаме дъха си към корема и с издишваме изпращаме фокуса си по средата на дланите, където осъзнаваме, че най-добрият самолечител, това е нашата собствена енергия, нашите собствени ръце. И сега предстои да направим един много нежен ин масаж, с който ще погладим всички меридиани по тялото. Обръщаме дланите към небето. Събираме дланите си над главата и ги спускаме отзад, по задната част на тила. После поглаждаме шията с най-голямата нежност, на която сме способни. Все едно галим малко котенце, галим щитовидната си жлеза.
После обръщаме дланите с опа, като те се срещат пред гърдите ни и нежно покалваме тимусната жлеза. Дланите ни минават под гърдите, стигат отзад до бъбреците, поглаждаме над бъбречните жлези, свиваме колената и отпускаме дланите си по цялата странична и задна част на краката. Правим една обиколка точно при големия пръст и тръгваме нагоре от вътрешната страна на краката. Галим меридианите, които текат там. Тук кръстосваме ръцете си, погалваме рамената, лактите, китките. Отново кръстосваме ръцете и правим цялото нещо още един път. С най-голямата нежност, с най-голямата мекота. Правим нежен и масаж на меридианите. Фокусираме се върху жлезите. Тръгваме надолу, задната и страничната част на краката, после от вътрешната страна на краката. И отново минаваме през ръцете. Дори не е необходимо да се докосваме. Ние галим сякаш аурата си, галим цялото си електромагнитно поле. И отново тимуса над бъбречните жлези. Спускаме надолу. Връщаме се от вътрешната страна на краката. И тук правим 3 концентрични кръгчета и събираме цялата енергия в долната част на корема, в пространството под пъпа. И отново оставаме тук за 3 вдишвания и издишвания, като изпращаме целия си дъх точно под пъпа, там където са дланите ни. Това е резервоара на нашата жизнена енергия. Нашия фокус събужда тази енергия, концентрира я, засилва я. Отпускаме ръцете отстрани и заставаме отново в тази основна позиция, която сама по себе си е все едно сме застанали на едно зарядно и зареждаме собствената си енергия, когато сме изтощени. Краката ни са на широчината на таза, пръстите ни са насочени право напред. Коленете ни са леко присвити, но без да имаме напрежение в тях. Подвиваме опашката така, че да сочи право към земята. Побисната ни кост леко се издига нагоре. Брадичката ни е прибрана към гръдната кост, което позволява да подравним целия гръбнак и тази S-образна извивка, в която обикновено заставаме, в момента е права, тя я няма. Брадичката леко към гръдната кост, а от върха на главата ни издърпва сякаш едно конче, което ни свързва с небесата. Ръцете ни са леко свити в лактите, имаме пространство под мишниците, сякаш сме хванали едни тенис топки или държим тук 2 яйца, за да може от тук енергията също да циркулира. Лактите ни са леко присвити, всички стави са отпуснати, за да може тези проходи на енергията да бъдат свободни, отворени. Пръстите ни също са отпуснати и леко разперени, за да може да има циркулация на енергията и оттам. И сега от тази позиция обръщаме дланите към небето и ще загребем от цялата небесна енергия и като с един душ се поливаме с нея. Загребваме от небето жизнена енергия и един душ ни облива и отмива всичко, което не ни служи. Отмива всички задръстени участъци, прави ги чисти, проходими за нашата енергия. Дишваме, издишваме надолу, събираме небесно чи и обливаме цялото си тяло с него. И отново оставаме в тази пасивна фаза за 3 вдишвания и издишвания, след което
Ще загребем от земната чи, свиваме леко коленете, обръщаме дланите опакото една към друга и правим ни концентрични кръгове около тялото си. Тази практика е така устроена, че да подкрепя елемента вода в нашето тяло. Да забавим темпото, да станем меки, флуидни, да усетим как когато се фрустрираме, когато се съпротивляваме на ситуациите, които идват пред нас, когато се съпротивляваме на хода на живота, как това ни води до стрес, ние се разболяваме. А когато се отпуснем в потока, когато вървим по течението без напрежение, ние сме здрави, хармонични. Дланите ни минават през централната ос на тялото и описваме кръгове около себе си. Представяме си, че сме във вода. Дланите ни се отпускат тежки, но много плавно, меко и леко към земята. Ние ставаме флуидни. Ние ставаме вода. Ние се носим по потока на живота без съпротивление. Последен път. Сега ще правим същото, като ще изнасяме дясната ръка и лявата ръка. Редуваме. Дясната ръка минава по централната линия. В същото време се опитваме да не мърдаме краката си, които са здраво вкоренени в земята, а мърдаме само таза и горната част на торса. И сега представете си как рисуваме едни осмици. Енергията се движи в спираловидни модели или в модел на цифрата 8. Този модел на движение на енергията в 8 е навсякъде около нас. Той е и в нашата аура, и в нашето тяло. И това, което правим в момента е да подкрепяме това движение, да насочваме енергията в тази посока. Тогава ние сме здрави, енергията ни е силна, имаме вътрешна сила. Стъпалата ни не се местят, ние сме флуидни, меки. Усукваме лекичко торса и таза, като рисуваме с ръцете си осмица, рисуваме с таза си осмица и събуждаме енергията в тези области на тялото си. Задаваме и един модел, по който тя да се движи. Един здравословен за нас модел. Последен път и отново. Оставаме в тази пасивна фаза, в интеграция, в наблюдение. Какво се случва, какво активирахме, имаме ли участъци, в които енергията ни не тече, усещаме ли някъде застой, болка, напрежение. Сега със следващото движение ще подравним нашата собствена енергия с енергията на света, който ни заобикаля. С енергията на хората, в които влизаме в взаимоотношения с природата, с Вселената. Нека да осъзнаем как между ръцете ни, да насочим фокуса си в дланите си, да осъзнаем как между ръцете ни се оформя една топка от чиста, светла енергия. Това е нашата жизнена сила, нашата уникална жизнена сила, която е хубаво да обгрижваме с тези меки и флуидни движения. И тук ще загребем отново енергия, после ще я разпръснем навън, отново ще си вземем, ще отдадем на света около нас, ще съберем от Вселената и енергията ни отново ще мине покрай цялото тяло. Събираме, събуждаме енергията. Отдаваме навън своята енергия с радост и вдъхновение. Разширяваме визията си и обливаме цялото си тяло.
Енергията ни може да расте. Енергията може да тече навън. Енергията може да се оголемява, да оголемяваме колкото си поискаме. Енергията може да пада нежно около нас и да ни облива. И отново събуждаме енергията. Събираме. Отдаваме навън. Взаимодействаме с всичко около нас. Отваряме се, събираме от небесната чи. И приключваме отново, като продължаваме да си играем с това кълбо от светеща жизнена енергия. Упражнението, което направихме, се нарича да посрещнем, да прегърнем тигъра, който се прибира от планината. Тигъра, това е символ на нашата жизнена сила, на нашата вътрешна мощ, а планината е на нашата стабилност, центрираност, спокойствие и вътрешен мир. Като си поиграем хубаво с тази светеща топка от чи, можем да оголемяваме колкото си поискаме, усещайки магнетизма на дланите. Внимаваме да не губим този магнетизъм, който усещаме между дланите си. И тогава я прибираме в нашия резервоар, в хранилището, в склада, в областта долен дантиен, която се намира на около 3 см под пъпа. За всеки това пространство е уникално и индивидуално. И отново с диханието си преместваме и фокуса, пускаме една котва там долу и се опитваме да запазим това усещане на вътрешна стабилност, баланс, хармония, което култивирахме току-що. И ще завършим практиката с едно центриране, като поставим дланите си като купички точно пред дантиена. С дясната ръка ще загребем отдясно и с дланта, изпъната длан ще минем точно по централната линия. Отново балансираме и подравняваме нашата енергия с заобикалящия ни свят. В същото време балансираме енергията си по централната ос. Синхронизираме ум, сърце и тяло. И след като го направим 3 пъти, поставяме отново двете длани в пространството под пъпа. И сега ще се опитаме да запечатаме всичко, което направихме в тези няколко минути, цялата енергия, която култивирахме от собственото си движение, от природата, от земята, от небето. Ще поставим дланите си точно над пубисната кост и ще си представим, че закопчаваме едно ципче. Това ципче започва отдолу от перинеума. Ние ще поставим дланите над пубисната кост, минава по цялата централна част на тялото ни и стига до непцето под носа от вътрешната страна на челюстта и тук ще заключим. Дишаме, може дори да го съчетаем с лек импулс в мускулите в тазовото дъно и закопчаваме. Зацепяваме тази енергия. Запечатваме я и я консервираме. Може да го направим 3 пъти. Пускаме ръцете отстрани. Отново поставяме дланите си на долния дантиен. Събираме стъпалата едно до друго. Пускаме хубаво корените си към земята. Оставаме здраво заземени. Затваряме очите си и просто се оставяме да бъдем носени от енергията като бамбук на вятъра. Отпускаме всяко съпротивление в мускулите и в ставите. Бъдете сигурни, че няма да паднете. Просто се оставяме като бамбук на вятъра и се доверяваме на интелигентността на енергията, че тя сама ще отиде да излекува тялото ни точно там, където то има нужда. Усещаме се стабилни в стъпалата, но в същото време гъвкави
и подвижни в горната част на тялото. Бамбука се люшка от вятъра, а ние наблюдаваме и се оставяме без съпротивление на този процес. Наблюдаваме колко гениално е тялото ни и как всеки път, когато се залюшка и да паднем, енергията сама ни стабилизира и сама ни подравнява. И така останете с това усещане за баланс, мир и хармония.